на 6, 30 при минут. Стоп! Ляп при минут. Веста. Десен 6. 150. Десен 5 вътре, 40 ляп 2 плюс кът. Десен 5 вътре, 40 ляп 2 плюс кът, фракция на левия. 10, 4 плюс отваря. 40, 10, 4 минус вътре дълъг. Ляп 5. Отвори за 40, ляп 3. Ляп 5 за 40, ляп 3. Отворим 10, 4 плюс. 30, ляп 4 вътре режи. 30, 10, 5 дълъг. Внимание, фракция. 30, 10, 4 плюс. Отвори в ляп 6 дълъг. 4 плюс в ляп 6 дълъг. 40 ляп 2 плюс, отвори за 10, 5 долар се сваря. Ляп 4. Веднага 10, 4 вътре, 50. 10, 4, 50. Той вътре за 30 ляп 3 режи. 10, 5 долар, 100. 10, 5 плюс, 150. Ляп 6. 120. 120. 10, 6. 100. Ляп 3. Дълъг внимание. 3 дълъг внимание. 70. 10, 3 плюс дълъг внимание. 110, 4. 60. 10, 4 минус. 50. Ляп 3 дълъг. 40. 4 минути. Долу 250. 10 5 с фракция, ляп 5 долу затваря. 120. 10 5 фракция, ляп 5 долу затваря. 120 в ляп 5, в ляп 3 плюс. В ляп 5, в ляп 3 плюс. 10 4. 100. 10, 2 плюс фракция, ляп 3 плюс дълъг. 20, 10, 2 плюс. 30, ляп 3 дълъг фракция, излизаш на шикана. 40, 10, 4 плюс. 4 плюс, 60, 10, 4 плюс дълъг внимание, спираш в ляп 53, 4 плюс дълъг внимание, спираш в ляп 53, 70, 10, 3 плюс, фракция, режи, внимание, в ляп 3. 10, 3 плюс дълъг. 70. 3 плюс дълъг, 70. Ляп 4. 30, 10, 4 плюс поен. 200. 5 минус. Дълъг отваря. 30, спираш за ляп 3. 200, ляп 5 минус дълъг отваря. 30, спираш за ляп 3, затваря. 10, 3 плюс дълъг внимание, 50. Ляп 5, в 10, 3, внимание и 10, 3. В 10, 3 и 10, 3. 30. Ляп 3 плюс късно, в ляп 3 минус минус. Ляп 3 минус минус. 40, 10, 2 плюс, 50. 50. На превала той в тях за 30 ляп 3 плюс. 50. 10 3 минус, веднага ляп 2 плюс. 70.
Ляв 4 плюс. И 10. 5, 4, 3 плюс. Режи. 10, 5, 4, 3 плюс. Режи. За ляв 4 плюс. Двое. Веднага ляв 2 плюс. И ляв 3 плюс вътре. В 10, 4. Спирам за 20 ляв 2. 10, 2 и 10, 3. Веднага ляв 2. 10, 2 и 10, 3. Веднага ляв 2. Десен две дълъг вътре, ляв 3. Две дълъг вътре, ляв 3. И десен 3 минус, минус веднага ляв 2 към. 50 на ес. Ляв 4 с внимание. 30, 10, 3 дълъг в 2. 10, 3 дълъг в 2. 40. Ляв 2 плюс 3. Ляв 2 плюс 3. 30 ляв 4 плюс. Внимание, превал. 40 ляв 4 минус. Ляв 4 минус. Веднага спираш за 10 3 плюс. Дълъг. 10 3 плюс дълъг. 30 ляв 3 дълъг. Внимание, спираш за 10 2. 10, 4. 30 ляв 2. 30 ляв 2. Веднага 10, 2 плюс. Въп ляв 3 късо. И 10, 2. 10, 2. 30. Ляв 2 минус, внимание, в 10, 3 минус, дълъг. 10, 3 минус, дълъг. И ляв 4, внимание. В 10, 4 плюс. Внимание, 10, 4 плюс. Ляв 4 плюс, къс, 50. 4 плюс, къс, 50 на ес. Спираш за ляв 2, внимание. 10, 3 плюс, вътре. 50. 10 2 плюс, внимание, веднага ляв 2 плюс. 10 2 плюс, внимание, веднага ляв 2 плюс. Затваря левия. И 10 3 минус, дълъг. В ляв 5, дълъг. 3 минус, дълъг. В ляв 5, дълъг, внимание на левия. Финал 200.